Дами и господа, след заменостите, след кукерите, които виждаме и знамето на биоралито, знамето на община Гурково, виждате и комендантът на ралито, който пък носи тежка отговорност да се проведе всичко от това, което предстои да видим по правилата. И неговата роля е една от най-важните за цялото на състезание, така че нека да чуем бурните аплодисменти за легендарният Стоян Стоянов! Идва и магарето на ралито, карнавалната фигура, символ на днешното събитие. Главният герой на деня, талисманът на биоралито ни. Да го посрещнем и него с аплодисменти. Също така, да посрещнем и съдиите, сътрудниците и организаторите, без които това събитие нямаше да бъде възможно. Нашия екип пожелава на екипа на биоралито спокойна работа. Виждате и тези красиви момичета, това са мажоретките на Гурково, които винаги не радват със своите красиви танци. Единственото, което може да кажем е добре дошли, момичета! Аплодисменти за най-малките участници в ралито ни, децата от детската градина Латинка в град Гурково. Също така дефинират и художествените гимнастички от спортен клуб Диамант. Поздравления за техните успехи в редица национални състезания. За най-малките участници има изненада специална пица магарица, единствена по рода си от пицария Дъбчето. Също така, пред нас със силата и дисциплината боен клуб Атила с килограми медали от редица състезания. Най-добрите ММА-ци, аплодисменти и за тях. Няма как да не посрещнем с вашите аплодисменти и самодейците от Народното читалище Войвода Генчо Къргов. Традиционно те се включват с ентусиазъм, любов в биоралито ни и се радваме да ги приветстваме отново. Ето ги и доброволците от Националното дружество Традиция, които дефилират пред нас, за да ни поканят на историческите установки, които от вчера представят картини от славното минало на Гурково по действителни събития от местността Корията. Там ще бъде представена възстановката, посветена на 140 години от съединението на България. Днес от 17:30 аплодисменти за Национално дружество Традиция, които ни връщат към героичните моменти на българската история и оживяват по неповторим начин паметта на миналото на България и на този гурковския край. И така накрая, но не на последно място, участниците в ралито с украсените си каруци, а те са истинските герои на днешния ден. Време е да се запознаем с магаретата и с техните смели водачи. Виждате ги, те правят своя подход покрай магарешкият хотел, където са новото поколение, красиви, умни, чаровни и много инативи магарита. А сега, дами и господа, готови ли сте за представянето на всички тези наши участници? Те развиват, както виждате, невероятна скорост, взимат завоя на виража на стадиона и се отправят като едни истински представители на Формула 1, която и днес има състезания и те тръпнат, между другото, за резултатите от Гурковското рали. Не разбрахме, готови ли сте да посрещнем магаретата и техните каручки в Биорали 2025? Хайде да бъдем много шумни сега. Готови ли сте? И всички да кажем вау на 3. Раз, два и 3. Вау! Ето ги и тях, магаришките каручки. Виждате ли я първата? Готови ли сме? И сега ще ви запознаем, дами и господа, с първият участник в нашето биорали. Явно обаче в момента сменят гума и са почти готови да минат пред вас. Аз лично не ги виждам. И аз също не ги виждам. Значи са прилетели. Търсим каручка номер 1. Ако виждате каручка номер 1, виждаме я там някъде. Айде каручка номер 1. Задава се, дами и господа. Веднага ще ви кажа кой. Кой? Не кой да е, Иване. Кой? А това е Гринго. Дами и господа, с невероятна част ви представям, а вие с голямо уважение посрещнете Гринго, който, забележете, е на цели 10 години. Гринго обаче, както вие може би самите разбирате, минава 10 метра за 10 минути.
Нещо много инатливо ще дойде този Гринго, да го гледам. Ето го Гринго, нещо като черен на цвят. Ето това магаре получава стимули в задната част на своето телосложение. Мисля, че това към този момент не помага, но всички сме в очакване на Гринго. Ето го и Гринго. Според неговите собственици е среден на ръст. Нещо в пубертета е станало и не е могъл много да се източи и много не е свикнал да слуша, както е ясно, но така или иначе бурни аплодисменти за водача му, който остана без нерви, Пенчо Калчев, който е само на 15 години, но за трети път участва в биорлито. Успех, Пенчо, ще ти е много нужен, като гледам. И не само, мисля, че така доза Валериан, че също няма да му е нужно на тази невръстна възраст полза, защото самата каруца е изрисувана с популярен цвят на Формула 1 Макларен, както виждате. А сега преминаваме и към втората каручка. Иване, не мога, аз тръпна в очакване да разбера как се казва. Рете на магарето Клеопатра, дами и господа. Верно ли, бе? Верно, бе, имаме си Клеопатра в Гурково. Гледай каква красота, бе, гледай как гледа. Отгънах десния крак. Личи си, че е със самочувствие на императрица, високомерна и горделива. Аплодисменти за водачите на каручката Златомир Георгиев на 22 години от Гурково. Деветото му участие това. И каручката е изрисувана с невероятна морска костенурка. Преминавам, те пък много се разбързаха. Третата каручка, пред нас е каручката с магарето. Иван, това е номер 3. Иван е на цели 10 години, черен, голям, красив, приличащ на магарицата си. Така, водачът му е Красимир Калчев на цели 17 години с 2 участия. Каруцата е изрисувана с въздушни мотиви, защото когато поиска, Иван може да изпревари и най-бързия кон на света. Каручка номер 4, това не е ли Павлинчето? Павлинчето е това много известна в гурковските квартали. Но тя е средна на ръст, сива, много кротка, изпълнява всякакви команди, на 5 години е. Водачът и гурковецът и Янаки Колев на 50 години. Изчакайте малко, само да кажа нещо. Краси Радков! Не, понеже тук е номер 8 от миналата година, който покажи купата. Чакай, моля за вашите аплодисменти, той е много артистичен. Гледай какво става. 3 години подред!